безумна, пита твоите очи. Тази мисъл неразумна, сладко ми звучи. Но дали да кажа да, непознати сме почти. И какъв е изхода, знаем аз и ти. Първи път ще кажа не, втори път дали ще питаш, трети път направо с теб мога всичко да опитам. Първи път ще кажа не, втори път дали ще питаш, трети път направо с теб мога всичко да опитам. Да те разуча, пита твоята ръка и по мене търси ключа, ключа към страстта. Но дали да кажа да, непознати сме почти. И какъв е изхода, знаем аз и ти. Първи път ще кажа не, втори път дали ще питаш, трети път направо с теб мога всичко да опитам. Първи път ще кажа не, втори път дали ще питаш, трети път направо с теб мога всичко да опитам. Да опитам. Желая с усни да те попозная. Желая, но не мога да призная. Желая. Първи път ще кажа не, втори път дали ще питаш, трети път направо с теб мога всичко да опитам. Първи път ще кажа не, втори път дали ще питаш, трети път направо с теб мога всичко да опитам. Да, това е моят първи път в Калиманти, България. Това е Хери Ван Боксмер и много успешен гълъболът в Европа. Дълги разстояния, средно дълги разстояния. First, I want to thank you, Steve, for his nice place and his nice organization with his team. Първо искам да благодаря на нашия Пол Стефан за перфектната организация и доброто представяне пред всички нас. I am coming of the whole world on the one waterways, and especially in Bangkok, she has the same weather as now in Kalimantan. Аз идвам от света на гълъбовъдния спорт и в Тайланд е подобна ситуация, много трудна за гълъбите, както в България. The situation is as difficult in Thailand. I say to Stephen, when the first patient got not to go in the stairs, today come more about 6 o'clock. Not even was the patient coming. Днес казах на Стефан да не се притеснява, когато първия гълъб пристигна. And for the most people from the countries, you have the most pleasure if they come the birds one by one. Има най-много красота и наистина е най-добре, когато гълъбите идват един по един. И е най-интересно. If a patient comes with 20 or 30, it's not fun. The fun is when you come one by one. Не е
много хубаво, когато гълъбите идват 20 или 30, много по-добре, когато се появяват един по един. And I hope, Stephen, that you make next year the same place, maybe the swimming pool, and I say to you, I said 20 pages. Okay. Надявам се, че следващата година ще имате абсолютно, ще направите това место също така, което ще бъде толкова добра и може би басейн за плуване, където може ние да използваме и аз ще изпратя наистина 20 гълъба. So I thank all the people and Stephen the first. Thank you. Искам да кажа на всички вас, че Стивън е първи номер едно. Leuk hè? Stephen also wants to thank you very much for all this and really appreciate that. Ела да ви направим едно. Благодарение се малко заповядайте на търга. Ти